Михаил Иванов. Закона на обмена. Целият живот в обществото се основава на равновесието на везните, т.е. на точния и правилен обмен. А точния и правилен обмен се заключава накратко в две думи – даване и взимане. Дейността, илюстрираща най-добре тази идея, е търговията. Влизате в един магазин, искате кило череши, магазинера ги притегля, за да ви даде точно колкото искате. Върху едното блюдо на везните се поставят черешите, а на другото тигрилките. Очевидно, в наши дни везните са по-модерни, но принципът винаги е един и същ. После магазинера ви подава черешите и вие в замяна трябва да платите. Ако платите, всичко е наред, приключвате. Иначе започват неприятности. И как става така, че хората са осъзнали толкова добре важността на този въпрос за равновесието в своя ежедневен обмен? От хиляди години те все се стараят да настройват прецизно своите инструменти за измерване и претегляне, за да улеснят този обмен и по същата причина са създали и паричния обмен. На материален план въпросът е ясен за целия свят. Всеки знае какво означава точен и справедлив обмен. Но ето, че това не е достатъчно, защото закона на обмена засяга всички области на битието. Някой казва, аз съм справедлив, точен, честен, плащам си данъците, давам хубави заплати на своите служители, не маме клиентите си. Съгласен съм. Но как се държиш с родителите си, с жена си, с децата си? Толкова по-лесно е да бъдеш честен, точен и справедлив на материален план, отколкото в сферата на психиката. Виждаме дори хора, афиширащи всякакви външни признаци на честност и справедливост, за да прикрият по-добре собствената си подлост в реалните човешки отношения, които са нещо много по-неопределимо и финно от връзките на основа пари и материални интереси. По този начин успяват да заблудят другите, макар и не винаги. Ала те не могат да заблудят божествената справедливост. И тук става въпрос отново за Сефирата Гебура, която има други разбирания в сравнение с човешката справедливост. Затова какво действително означава да взимаш и да даваш? Божествената справедливост не съди само вашите постъпки, но също и вашите мисли, вашите чувства, вашите намерения. Вие съзнателно сте давали лоши съвети на някого, потикнали сте го към бунт, към отчаяние. Материално, обективно не може да бъдете упрекнати за нищо. И ако той отиде в съда с думите, вижте до какво състояние ме докара този човек, съдията ще му отговори, че неговия случай не е предвиден в закона, че нищо не може да се направи за него. Колко хора, знаейки, че няма съд, който да ги накаже за лошите им мисли, чувства, намерения и лъжливи думи, са достатъчно хитри и коварни, за да остават безупречни в сферата на действията и да не бъдат хванати. И това всичко се отнася за есот на психиката, за личността. Значи, докато личността не е изработила в себе си смирение, търпение, кротост и безкористие, тя външно може да бъде много точна в отношенията с хората. Но вътрешно мислите, чувствата, които излъчва, изобщо да не са хармонични към този, с който общува.
може да е усмихната, а в същото време вътре се казва, тоя, така ще му дам да разбере. Нали? Но, иначе физиономията е усмихната. Но в гебура, когато достигнем до гебура, всички тези наши шмикерии си ги плащаме. Защото всяка неправилна мисъл, чувство, което сме кодирали вътре в себе си, то става запечатано в нас, като отношение към даден човек. И в такъв случай не може да сме го прикрили, но то стои. То стои в нашето чувствено тяло, в нашето ментално тяло. А когато сме на изпита в гебура, т.е. когато отидем вече към съзнателната съдба, всичко това се плаща. Да, казва Омрам, има хора, които са виртуози в намеците, за да внушат съмнение в главата на някого. Например, един мъж иска да навреди на колега в работата. Усеща, че другия ревнува жена си и една сутрин просто е и така, с най-невинна физиономия му казва. Вчера, като минавах по еди коя си улица, ми се стори, че мярнах жена ти. Защото знае, че споменаването на тази улица ще събуди най-лошите подозрения у нейния мъж. Прибирайки се вечерта от дома си, мъжът прави сцена на жена си, която се защитава, оправдава и накрая истината се възцарява отново. Но, дори и ако другия в последствие лицемерно придобие смутен вид, ох, извини ми, приятел, заблудил съм се, трябва да съм се припознал. Злото вече е сторено. Той е успял да внуши подозрение у съпруга. Какъв съд може да осъди едно такова поведение? Има хиляди начини да се причини зло, без човек да попадне под ударите на човешката справедливост. Ала никой не може да избяга от Божествената справедливост, която се раздава в гебура. За разяснение на казаното до тук, в книжката има препратка към книжка 202 от Омра, човека господар на своята съдба, глава 4, човешка и божествена справедливост. И там Омра му обяснява. През хилядолетията хората са разбрали, че съвместният живот се основава на закона на взаимния обмен. Съществуването ги е научило, че живота е невъзможен без вземане и даване във всички области – физическата, психическата, духовната. Този закон за обмена на хората са нарекли справедливост. Когато вие вземате нещо, трябва да дадете взамяна друго, съответстващо по стойност. Ако успеете да уравновесите двете, вие ще се проявите като един справедлив човек. Но хората не се интересуват много да дадат или да върнат точно това, което трябва. Те вземат много, връщат съвсем малко и с това уреждат въпроса. Те не знаят, че с времето техните дългове се записват в тях в една мъничка касета, ето го човека, но касетката върви с него. В подсъзнанието всичко се записва. И в последствие ще им се наложи да платят състрадания, да ядат, пият те, т.е. ядат, крадат, пият, мамят в любовта си към хората, прелъстяват и си въобразяват, че никой няма да ги открие и ще се измъкнат. Тук обаче те бъркат. Дори да сменят името, адреса, страната си, горе, господарите на кармата, разполага с техните отпечатъци и могат да открият следите им и често още в това прераждане. След много години те ще се явят и ще искат сметка. Много от страданията на хората се дължат на допуснати от тях несправедливи плащания, в кавички плащанията.
Справедливостта трябва да се разбира като освобождаване. Само когато е дал, платил, човека се приема за свободен. Ето защо сега искам да ви накарам да разберете справедливостта във вашето отношение към семейството, обществото, природата и дори към целия космос. Затова и вечер трябва да се прави ретроспекцията и там, къде сме сгрешили, да поискаме прошка, защото това, което егото осъществява във всеки един ден, то се запечатва в подсъзнанието и ние отговаряме през висшите същества за всяка една наша мисъл, за всяко едно наше чувство. И ако вечерта се помолим, когато видим, че сме сбъркали, да ни прости, както този спрямо, когато сме насочили лошата мисъл или лошото чувство, така да помолим и Бог да ни прости, че сме нарушили хармонията във Вселената, тогава някак си заплащането пак го минаваме, но не е толкова силно страданието. И в обмена си с хората можете нагледа да се държите честно, почтенно. Никакъв съдия изпълнител няма да почука на вратата ви. Но нещо вътре във вас ще ви терзае, повтаряйки: не си справедлив. Взел си, а не си дал. Дори и да не го съзнавате, действителността си остава. Нещо отвътре ви терзае и не сте щастливи. Колко хора срещаме в живота, които са жертва на подобен род вътрешни неразположения? Никаква определена беда не ги е застигнала, но те не спират да проявяват едно недоволство, едно печално настроение, чиято причина не им е известна. А според тях, разбирате се, другите са виновни. Те сами поддържат в себе си едно плачевно състояние, винаги намирайки какво да критикуват в отношението на окружаващите към тях самите. Защо не са ги забелязали? Защо не са ги поканили? Защо не са им писали? Защо не са ги поздравили за новата им кола, новата им рокля или прическа? Очевидно не ги обичат или пък им завиждат. Мотивите им да недоволстват са неизброими. Тези особи никога не ще пожелаят да допуснат, че причината за дискомфорта е в самите тях. От техните мисли, от техните чувства, всъщност те сами си го причиняват. Истинската трагедия на хората е, че очакват от другите нещо различно от онова, което те могат да им дадат. А безценното, което им се дава, го пренебрегват, защото не било онова, което са очаквали. Те винаги очакват нещо друго. И понеже то не идва, не само, че не оценяват това, което им е дадено, но и стават отмъстителни. Вижте, например, човешките същества благодарни ли са на Създателя? Не. И отправят към него всякакви упреци. А децата наистина благодарни са на своите родители? Често чувате да им се присмиват и дори да ги критикуват. А да не говорим за претенциите, които хранят последователите към своя учител. Защо не ги освобождава от всичките им физически и психически беди? Защо не им дава методи как да си намерят жена или мъж и да постигнат добро материално положение? Защо не им разкрива всичките тайни на науката на посветените? Учителят, колкото и да им дава всякакви методи, за да работят върху себе си, да се самоусъвършенстват и да станат истински синове Божии, сияйни, лъчезарни, не това те са искали. А учителят е много виновен за това, че не е отговорил на техните искания. Защото един учител е тук, разбирате ли? За да удовлетворява всички ламтежи на своите ученици.
И ако все още не го знаете, е добре. Днес го научавате. Защото много често някои хора отиват, примерно, в Индия, в някоя шрам, особено европейците, нали, и смятат, че са направили голяма жертва, защото са си продали имот или нещо друго, за да имат пари да отидат в Индия в някоя шрам, за да станат посветени. И когато учителя ни им обърне внимание, те казват, тоз не е учител. Аз такава жертва направих. И каква жертва по-точно си направил? Ти искаш без да изработиш добродетели, с пари да платиш духовно посвещение. И не става. Господи Боже, какво да се прави с такива хора? И после няма какво да се чудим, че вечно са нещастни. Нека се научат поне малко да дават понещичко в замяна на всичко онова, което получават от Господа. От своите родители, от своя учител, ако имат такъв. Нека имат поне малко чувство на признателност и равновесието ще бъде отново възстановено. Ще открият покой и радостта, понеже уравновесения обмен е закон в природата. Трябва да разберете, че неблагодарността нарушава това равновесие и че един ден повече нищо няма да получите. Защото човек, който живее само в личността и не мисли за божественото равновесие, той всъщност се движи ето в тази окръжност на психиката, която е свързана само с физическото тяло и с нишата част на душата. Този човек няма как да бъде доволен. Ако ще е милиарди да има, каквото и да има, докато той не разбере, че трябва да издигне съзнанието си нагоре и да направи връзка с своята божествена душа, той винаги ще живее в този затворен кръг, ще се върти прераждане след прераждане и все ще бъде недоволен. Докато човек, който е направил връзка с Тиферет и вече живее в това съзнание, в тая част на психиката, той винаги е щастлив. Колкото и да има, той все казва, че е доволен и винаги е готов да благодари на Бога за всичко, а и на всеки. И когато се намираме край такъв човек, ние също се чувстваме заредени и щастливи. За разяснението на казаното до тук, има препратка към книжка 243 «Смехът на мъдреца», която 12 глава «Благодарността, извор на светлина и радост». Ако желаете често да бъдете посещавани от радостта, възпитавайте у себе си чувство на благодарност. Благодарност към Твореца, към природата и към хората. Тогава и да нямате основание да бъдете весели, радостта ще дойде неочаквано, както когато приятели ви поднасят приятна изненада с едно внезапно посещение. Ще кажете, че за да изпитате необходимост да благодарите, ви е необходим определен повод. Не, просто благодарете, без да се задавате въпроса за какво благодарите. Ако искате да изпитате тази безпричинна радост, придаваща вкус, цвят и светлина на вашето съществуване, научете се да благодарите, дори без повод. Разбира се, не липсват и поводи да благодарите. Може да благодарите на Бога, например, за живота, който ви е даден, благодарение на който пред вас се разкриват такива богатства. Може да благодарите за щастието да имате здраве, семейство, приятели. Помислете също колко неприятни срещи и инциденти може би сте избегнали през деня. Например, когато се върнете живи и здрави от пътуване с кола, сещате ли се да благодарите? Толкова происшествия са могли да се случат по пътя и понякога сте се разминавали на коса от тях. Ето, например, ние българите много трудно благодарим. Вечно сме недоволни. Колко са добре всички останали и колко сме зле
ние. А в същото време учителя казва, че 5 милиона души се борят за да могат да получат тяло в България. И като дойдем в България, вече не сме доволни. А всъщност, когато човек отиде някъде другаде, в друга страна, вижда как България е толкова благодатна. Всичко имам. В тая малка България, в тая шепа, дето казваше един поет, нали? В тая шепичка Бог е излял цялото благословение. Еми, е, само за това и трябва да благодарим. Произнасяйки думата благодаря, в душата ви бликва извор на светлина, мир и радост, който напоява всичките ви клетки. Постепенно чувствате, че нещо у вас оживява, укрепва и се прояснява. И ако някой ден срещнете големи изпитания, не само, че няма да рухнете, но ще бъдете способни все така да благодарите. Именно тази способност да благодарите в моменти на изпитание ще ви помогне да ги преодолеете. И учителя по този повод казва така. В неделната беседа, който слуша вас, мене слуша от 15 юли 23 година. Мнозина са дохождали при мене да се оплакват от мъчнотиите си. Питат ме, защо им е мъчно, защо са тъжни. Отговарям. Нямате светлина. Ще кажеш, че си тъжен, защото си скаран с жена си. И да не си скаран, пак ще ти е тъжно. Нямам хляб, нямам дрехи. И да имаш хляб и дрехи, пак ще ти е мъчно. И в куприна да си облечен, и цар да си, пак ще ти е мъчно. Защо? Липсва ти вътрешна светлина. Докато тя не проникне в тебе, всякога ще страдаш. Ако има светлина и беден да си, да живееш в колиба, пак ще бъдеш доволен. Ще гледаш небето, ще разговаряй с звездите. Хората ще те съжаляват, ще те наричат бедняк, но ти знаеш, че отвън си беден, а вътрешно богат. Ти гледаш скъсаните си дрехи и казваш: Господи, благодаря ти за богатството, което си ми дал. Така по-лесно възприемам твоята светлина, отколкото с здрави дрехи. Аз имам такъв пример в живота си с доктор Чулшев. Той казваше така: колко малко му е необходимо на човек. Аз, вика, имам три ката. Тоест, слиповите, панталона и фанелата, и вика, друго не ми трябва. Той, защото ходиш и бос, и разказваше такъв случай, и при зимата ходиш и бос. И нали, в Влас, в последните години, преди той да се замине 2004 година, той през зимата така е вървял бос. И го виждат и строителни работници, но той на 85 години беше. И каза: дядо, що ходиш бос? И той: е, пенсията не ми стига. И вико да им кажа, сега няма да им обяснява, че е йога и така нататък. И ги чувал: да съберем пари да му купим. Да му съберем пари да му купим ни обувки. А всъщност той, неговия ден протича се така сутрин като стане, като се на близкия връх да посрещне изгрева на слънцето, и от върха слизаше в морето през цялата година и плува и се прибира, и така започва деня му. Те са го срещнали точно като слиза от върха към морето, и той казваше: аз съм щастлив човек, аз нямам врагове. Значи той разбира всеки, който му мисли зло, че той по друг начин не може да мисли, но той смята, че няма врагове. И тук съм ви направила думата благодаря. Нали, като се сложат на всяка буква цифровите значения,
дава числото 895, което се приравнява на числото 22. Числото 22, за него учителя казва, че това е числото на Израел. А Израел се намира в Тиферет. Когато Яков се бори вечерта с ангела, с Бога, на сутринта казва, ти вече не си Яков, а си Израел. Тоест, той вече е направил връзка с Тиферет, с Божествената душа. Тоест, числото 22 ни свързва с енергетиката на сефирата Тиферет. И за тази дума благодаря, учителя казва, че тази дума ще трансформира състоянието ви. И според това, какви обяснения давам за всяка една буква в беседите, аз съм ви го направила. Буквата Б означава поглъщане на излишната енергия във вас. Тя е закон на растение. Буквата Л, това е висок връх, където се топят снеговете. А, това е най-силната буква, казва учителя, началото на всички неща. Буквата Г означава закон на вечността, по който се трансформират силите. Като спазва този закон, човек ще преодолее всички страдания. А на друго място учителя казва, че буквата Г е като една гега, с която се хваща за Бога. Да. О означава корени, Д означава плод, който е завършил развитието си, А придобиването на разумен живот, Р състояние, където силите са компенсирани, Я означава бременен с идея, която ще се роди. Но в същото време учителя предупреждава, че буквата Я е опасна буква, която владее България, защото, нали, Я, България завършва на буквата Я. Така че, когато ние изговаряме благодаря, самата дума, вибрацията на всяка една буква, която произнасяме, ни свързва с енергията на всичко това, което означава тези букви. И можем да я погледнем и по друг начин. Благодаря. Дарявам ти благо. Нали? Говорим за вземане и даване, а точно думата благодаря е даване, когато си получил нещо. Колко хубави неща поражда чувството на благодарност и колко лоши проистичат от неблагодарността. Така е, защото тези чувства далеч надхвърлят онова, което изпитвате в даден момент. Щом чувството на благодарност се появи във вас, задръжте го, за да може то да разрасне и тогава вече няма да остане пасивно. По силата на закона за сходството, чрез своите вибрации, то привлича сродни преживявания и усещания. Цялата благодат се излива върху вас, следователно, благодарение на нещо толкова малко. Един жест на благодарност. Учителя казва, че думата благодаря е една от най-силните думи в българския език. Във всяка сполетяла ви скръп или радост, може да се открие нещо, което е полезно за вашето развитие и разбирането ви за живота. Благодарността е ключът, който отваря вратите на истинското знание. Затова, щом се събудите сутрин, преди да помислите за каквото и да е било, кажете. Искате ли заедно? Господи, благодаря ти, че ми даваш живот и днес, за да мога да ти служа и изпълня твоята воля за твоя прослава и за идването на царството ти на земята. Чрез тези няколко думи вие се поставите под закрилата на небето. Давате правилна насока на всяка своя дейност през деня и намирате правилния подход към всички евентуални събития. Не е достатъчно само да кажете «Благодаря ти, Господи».
Едва когато чуете добрата новина или получите радостната придобивка, трябва да се научите да благодарите навсякъде и за всичко. Истина е, че в момента, в който събитията се случват, ние не можем да предвидим дали с времето те ще се окажат добри или лоши за нас. Колко обстоятелства, които хората са приемали за щастливи, в крайна сметка са ставали причина за техния провал, докато изпитанията с течение на времето са се оказвали благодатни. В момента на изживяването не можем да преценим кое е щастие и кое е нещастие. За да сме в състояние да се произнесем, би трябвало да изчакаме по-далечните последствия от дадено събитие. И затова на много места учителя казва да не искаме нещо, което Бог не е предвидил за нас. Защото ние го искаме, но не знаем, като го притежаваме, дали то ще ни донесе радост и щастие или най-голямото нещастие. И затова да не забравяме винаги, когато искаме нещо, да казваме да бъде волята ти, Боже. Вие сте на концерт на някой виртуоз, например. Да речем пианист. Той дарява на публиката своето вдъхновение, плода на много продължителен труд, но ако публиката не показва никаква признателност за неговата работа, ако вдига шум и даже само ако не слуша внимателно, пианистът усеща това и дори да е най-великия виртуоз на света, тогава вече не дава от себе си всичко, на което е способен. Защото обменът не се извършва правилно. И може да се случи също така, че гледайки към залата, този пианист да открие един единствен, възхитен, очарован поглед. Тогава той започва да свири заради този поглед, който може би дори не е видял дали е поглед на мъж или на жена, за тази светлина, която сияе там в затъмнената зала и става гениален. Човек има нужда по какъвто и начин да усеща отклик на своите действия, на своите думи. Ако няма взаимност, никаква обмяна не е възможна. Да, понеже обмяната е законът на живота. Вие сами се лишавате от много неща, не умейки да цените онова, което ви се дава. Даже и най-търпеливият човек, най-великодушният, в края на краищата се обесърчава. Какъв е смисъла да продължава да ви прави добро, след като вие дори не забелязвате това? Човекът усеща, че си губи времето с вас. Това е всичко. И отива при друг някой, по-способен да оцени онова, което желае да му дадат. Дори един духовен учител е принуден да си даде сметка за тази реалност. Той раздава своите богатства и знания на онези, у които усеща отклик. Иначе си мълчи, не поверява съкровищата си на пробитата лодка. Ще кажете, ама човека не е знаел, че нещата са стояли по този начин и че трябва да бъде толкова внимателен. Е, добре, трябва пък да го схване. Понякога хората употребяват израза «имам вземане, даване с». В смисъл имам отношение с. Ами да, това вземане, даване, тази търговия означава обмен. Занапред се старайте да медитирате върху всички приложения на тази дума. Обмен. На физически план, ако дадете един предмет, очевидно вече вие не го притежавате. И когато в замяна на кило череши, които купувате от бакалина, дадете пари, това отново прави няколко лева по-малко в портмонето ви. Когато обаче изпитвате благодарност, дори и нищо да не дадете, получавате. Да, именно това е необикновеното, защото благодарността е отваряне на сърцето и душата ви. И отваряйки си,
Вие получавате всичко красиво и добро в природата и в живота. Даже и тези дарове да не са били предназначени специално за вас, именно вие ги получавате, докато онзи, който е трябвало да ги получи, ако е неблагодарен, не получава нищо. В една школа за посвещение, тук съм ви дала една школа за посвещение, виждате тук пентаграма и човека Адам Кадмон. Ако в една школа за посвещение ви учат, че закона на обмена е един непреклонен закон, ако вземате, трябва да давате. И даже да не взимате, пак трябва да давате. Защо? Защото по този начин отключвате едно движение и получавате нещо в замяна. Но започнете ли поне с това да се научите да давате, когато сте взели, това вече ще е напредък. И учителя в кажи речи преди 90 години в лекцията от младежки окултен клас Единство на съзнанието ни казва: щом си дал обещание да правиш някакво добро, не трябва да се отмяташ. Погрешно да е обещанието, ще го изпълниш. Бъдете смели и решителни. По никой начин не може да избегнете кармичните последствия. За да придобиете смелост и решителност, започнете от малките опити, за които са нужни малки знания. Не се стремете към големи опити, защото не сте готови за тях. Нямате още нужните знания. Тоест, когато все още сме в началото на своето учение, а пък дори 20 години да са мини, пак учителя казва, че сме все още кандидат ученици, ние трябва да благодарим за всяко малко знание, което сме получили, т.е. трябва да обогатяваме своята личност, за да можем този триъгълник на волята, ума и сърцето да го изравним и да можем да преминем към по-горните посвещения, т.е. към школата, да достигнем първо до дисциплината, самодисциплината в Гебура, за да достигнем до свободата на любовта в Хесед. Сега, пак в същата лекция, учителя ни кара да запишем следните три правила, за да може този триъгълник да го изравним. Вложи истината в душата си и свободата, която търсиш, ще придобиеш. Вложи мъдростта в ума си, светлината ще дойде и знанието ще ти даде своята помощ. Вложи чистотата в сърцето си, любовта ще дойде и истинския живот ще започне. Напишете тези правила на отделен лист и ги поставете на масата си или ги закачете на стената, за да може да ги четете, когато пожелаете. Когато ставате сутрин, първата работа, която ще свършите, е да прочетете тези правила и да размишлявате върху тях. Ще прочетете първото правило и ще си кажете: аз трябва да вложа истината в душата си. Защо? За да бъда свободен, да придобия свободата си. После ще прочетете второто правило и ще си кажете: аз трябва да вложа мъдростта в ума си. Защо? За да придобия знание. И най-после ще кажете: аз трябва да вложа чистотата в сърцето си. Защо? За да дойде любовта. И виждате, това е един метод, който учителя ни дава, за да можем да превъзпитаме нашата личност. И да можем да минем към Тиферет и към изпитите на Гебура. Преразгледайте всичко, казва Михаил Иванов, което преживявате със съществата около вас. Изучавайте много искрено как се държите със своите родители, с децата, с приятелите, с обществото, но също и с цялата природа, а накрая и с Бога.
ще видите, че сте взели много неща от видими и невидими същества, без да ви е грижа да дадете в замяна каквото и да е. Следователно, имате дългове. Е, добре, знаете, че сте се природили именно за да платите всички тези дългове. Всички ние, без изключение, имаме да плащаме карма. Дали това е индивидуална или колективна, не е чак толкова важно. Има лична карма, също както и обществена, национална, расова карма. Но не е толкова необходимо да поставяме този въпрос. Човек трябва да си плати дълговете. Това е всичко. Защото именно това е справедливостта. Иначе се натрупва кармичен дълг. И справедливостта знаем, че се намира в Гебура. И виждате, че дори когато минаваме през гората, отгоре бдят над нас. И трябва да сме благодарни на тези същества, които бдят над нас. Ние не ги виждаме, но те всъщност ни дават своята любов, своята грижа и ние трябва просто само да благодарим, за да има обмен. Кармата води началото си от нарушеното равновесие на везните. Деня, в който хората разберат философията на равновесието на везните, ще се умеят да уредят нещата толкова точно, че повече няма да бъдат нито преследвани, нито наказвани от законите. Слушайте ме и направете усилие да ме разберете. Когато чуете думата справедливост, цялото ви същество трябва да тръпне при мисълта, че тази дума съдържа в себе си всички тайни на космичното равновесие. Затова за всичко трябва да благодарим. И пак от учителя, от лекцията от общия окултен клас «Силовите линии на доброто и злото» от 15 юли 25-та година, учителя ни дава една задача. Сега ще ви дам следната задача за една седмица. Като ставате сутрин, ще кажете в ума си. Заради любовта, с която Бог ме облякал, всичко, което ми се случи през деня, ще го приемам, че е хармонично създадено. Всичко, каквото ви се случи през деня, ще мислите, че е за добро. Каквото и да ви се случи, каквото и да ви кажат, добро или зло, ще знаете, че всичко е за добро. Няма да се съмнявате в нищо. През тия 7 дни ще мислите, че всичко става за добро. И доброто, и злото са служители на любовта. Злото служи на любовта и доброто служи на любовта. Като ви се случи нещо, ще кажете: благодаря ти, Господи, че си ме удостоил с Твоята любов. Някой може да бръкне в джоба ти и да те обере. Някой може да ти каже обидна дума. Нищо от това. Тоест, за да имаме правилен обмен с висшите светове, за всичко трябва да благодарим. И ще завършим с думите на учителя. За всичко, което ти се случи, ще кажеш: благодаря ти, Господи, че си ми удостоил с Твоята любов, както и да ми говориш, аз те познавам. Нека това да ни бъде мото за една седмица. Това беше за днеска. Благодаря ви за вниманието. Има ли някакви въпроси? Ако няма, до тук. Не е ракета, ръцете тук са. Ти на ракета. Ето пак е ракета, като кажеш така, излитат Бога. Признателността. О, Боже. Да.
карат да изработват нали, подръчни материали, визни. Цяла изложба правихме, най-различни. Mm-hmm. Визни беше много интересно.